развитие на бебето през 40-та гестационна седмица. Бебето ви вече е готово да се появи на бял свят. То постоянно е наддавало на тегло през последните няколко месеца и е изгубило почти тялото си окосмяване, наречено лануго, което го е предпазвало преди натрупването на мазнини по кожата. Сърцето и кръвоносната му система ще претърпят развитие, но това няма да се случи преди да е започнало да диша извън утробата.